Ето прието се уча. Ето прието се уча. Ето прието се уча. Ето прието се уча. Знаете ли от какво се събуди сутринта? Миризмата на кислички и позунак. Надникнат през един прозорец и що да видят от позунака? Или наредени яйца, небели, червени, зелени, сини. Деца, кой изнася цветни яйца? Ама че си ти, Павлоса! Yeah.
слушаш. Ела, сестра, тук чуваш. Да. Ела. На Великден. На Великден се играш. Хора от момичета. И момчета. Хора си играш. Дошла. Да, сте хубави. Готови са ни яйца. Яйца.
Thank you.